Този поздрав е от Филип Боса. Наказателия е за двамата братя. За Филип Бос наказателия и за Андро тупалката. Баре Виленге. Вали гърми на Филип Боса наказателия и на Андро тупалката. Всичко им върви, той права командин цяла Германия. Ленге Лафия са закони, няма втора серия. Не се плашат, не се крият, знаят кои са. Те от улицата тръгнали, стигнали върха. Той права заедно, това е силата. Всяка майка Филип Боса наказателия и Андро машината не ражда. Те са вълци, единаци и силен автоматия. Изобщо ни даранкани къстар кален. Тумаре ромниен, няма страха гаравен. Тумаре ромниен е права, авен той права с големи сърца. Това е силата. Те са жива легенда. Фамилия, мощно фамилия, тежка категория. Перде сиен паренца. О, Филип Боса наказателия и Андро наказателите казват, не ги бъркат парите. Ох, че майко не ги бъркат колите, а ги бъркат само много хубавите жени. Изядоха им парите. Курвите, курви, курви. Ох, че майко. Онара паре керена. Двама братя, двама лъвове, двама тарикати. Гръб до гръб, двама тарикати. И Филип Боса наказателия и Андро казват, че искат курвите от главите до петите. Много повече ги искат, много повече от парите. Наказателите на Делменхорст. Заради тия курви те намразиха любовта. Ей, душман, още буци кеди кенален. Кой не познава Филип Боса наказателия и Андро? Наказателите в Делменхорст. Те са хората на народа. Към ударен тумен всяка майка наказатели не ражда. Това е кръв, това е съдба. От един тупаник казват 3 метра фърчат. Те не говорят много, имената им тежат като презди. Айде, авена. О, Филип Боса наказателия као Андро с вашите жени. В Германия всички ги обичат, наказатели ги наричат и след тях тичат.